Здравейте! Здравейте! Отново сме на тема финанси с Краси Вуцова. Край на безпаричието с желязното правило плати първо на себе си 10%. Получили сме 2000 този месец, преди да почнем да харчим за кола, храна, дрехи, такси и така нататък. 200 лева веднага заделяме, скриваме ги от очите си. После ще говорим за инвестиции, специални няколко теми имаме. Защо е толкова важно това правило? Първо, изгражда финансови навици. Второ, най-важният ставам аз. И трето, започваме да изграждаме дългосрочно богатство. Звучи парадоксално, но е верно. Тези пари, които заделихме, те са важни за нашето бъдеще. Много грешки, които се допускат. Първо, не е сега момента или ще спестявам това, което остане накрая. Правилото е плати първо на себе си. Моля, дайте обратна връзка. Спазвате ли го и какво конкретно ви интересува? Хубав ден!